казвам се Радослав Ангелов от град Лом. Започнах работа в Discordia преди 6 години в техническото течение и контрол. Сега заемам длъжността старши експерт в сервизна дейност. Ние се занимаваме с планирането на ремонтните дейности по камионите. Отговаряме на запитвания, подадени от водачи през кол-центъра, съдействаме с организирането на сервизите в България и Европа и ако може да отстраним проблема чрез водача, го правим. Един мой работен ден започва с проверка на заявените сигнали от кол-центъра за технически проблеми от водачите. Проверяваме заявените приоритети и започваме комуникация с оперативните и водачите. В случай, че проблема може да се отстрани от водача, му съдействаме за това или организираме сервис, ако проблема е по-сериозен. Целта е да намерим най-доброто решение за шофьора и камиона. Един от последните случаи е, когато получихме сигнал за проблем с ремарке, беше изгубило светлини. След няколко проверки на водача успяхме да отстраним проблема доста бързо и без да се налага да влизаме в сервис. Да, бих препоръчал Discordia за хората, които харесват камиони. Това е най-доброто място за работа. Тук атмосферата е много приятна за работа, работи в млад и успешен екип. Средно обработвам между 10 и 20 камиона, в зависимост от създалите се проблеми, ситуации, държава, наличност на части и много други фактори. Нашата връзка с камионите е водачите. Когато имаме подадена информация от тях, съдействие, тогава много по-бързо се случват нещата и отстраняваме проблема. Призовавам водачите да правят ежедневни проверки на композициите, затечване на флуиди, на изпускане на въздух и да сигнализират на време за тях.